Орел, редой Ралин. Орелът узнал за високите умствени способности на лисицата, затова е предложил приятелство. Боговете се сближават, държавите се съюзяват, хората се сдружават, растенията са във видима и невидима симбиоза. Какво пречи и на животинските твари да се намират в най-сърдечни отношения? Но Орелът бил имал навика да излапва децата на приятелите си. И в това си качество отвлякал лисичетата, за да нахрани с тях орлетата си и най-вече себе си. Когато лисицата не намерила лисичетата си, останала трайно съкрушена. Както от гибелта на децата си, така от безсилието си да ги спаси, а най-вече от коварството на приятеля. Нищо друго не й оставало, освен да прокълне злосторника. А в един митологичен свят клетвите имали понякога силна санкция. Орелът скоро бил възмезден за вероломството си. От едно жертвоприношение той откраднал пъмтящия на жертва кози дроб, пак да нахрани орлетата и най-вече себе си. Но неочаквано си подпалил гнездото, орлетата му изпопадали и злорадата лисица ги изяла едно по едно всичките. Изобщо прави приятелства, само че избягвай дружба с уния, които много добре теоретизират върху приятелството, но имат навика да излапват децата на приятелите си.